Здравейте, приятели! Аз съм Светло и в моя канал ще снимам с моите приятели Алекс, Лъчи, Зунай. Да, хора, това е седма поредица, последна, може да има и още поредици, не се знае. С странните храни, буквално вафлата, всичко е странно. Добре, спрете видеото за малко. Нека ги отворим с малко магия. Добре, хора, време е да разделим. Това. Ето на теб. Но ми даде, бе. Разчупи го и научи. Ето на тебе. И за мен, и за оператора. Нека опитаме. Аз му давам 8 от 10. Аз му давам 10 от 10. Да, аз ти. Бързо че. 9 от 10. Спри го. Нека да разчупим и това, и това. Да, ти го разчупи го. Да. О, вижте. Значи трябва да го разделим на 2. Вижте. На кой е това? Дай на оператора. На оператора? Да, всеки има по едно. Нека опитаме. Майко! Това е малко гадно, честно. Да, ма хубаво си. Мръвка. Не, 8. Чакам, махни. 5 от 10. Аз му давам 6. 10 от 10. 8. Оператор? 10 от 10. 10 от 10, окей. Спри го. Добре, разчупихме вафата, нека да раздадем. Ето е. Аз сигурно ще бъде 10 от 10. Да се омажи. И да, сигурно. Ето на оператора. Внимавай да не се нацапаш като мен. Хора, вижте какво се направих. И нека опитваме след 3, 2, 1. Не се направих, ама както и да. 10 от 10. 10 от 10. 10 от 10. 11 от 10 аз. От 20 от 10. Надявам се да ви е харесала цялата поредица, хора. Ако е така, абонирайте се за моя канал за още такива видеа. И коментирайте. Чао от всички!